Семя. Семя. Семяна. Семяна. Коя е тази дума семя? Море. Море. Морета. Морета. Семя. Семя. Семяна. Семяна. Куче. Куче. Кучета. Кучета. Теле. Теле. Телета. Телета. Пиле. Пиле. Пилета. Пилета. Защото никога не е имала двойки. Никога. Не можете да станете учители, като порастете, нали? Знаете ли колко е хубаво? Но за това трябва много да се слуша и много да се внимава. Нали, деца? Да. Да дойдете на гости в нашето училище. Ама ще ви знаме една тайна. Няма да четем и да пишем. Ще рисуваме и ще се забавляваме. Вие не ли обичате да се забавлявате? Да! Ще ви поканим на празник. Ще дойдете ли? Да! За да ви покажем, че в училище, освен да четем и да пишем, че не там и се забавляваме. Ще ви бъде много приятно да бъдете наши гости.